Добре дошли в дебата. Днес ще се потопим в един, наистина фундаментален въпрос, който прозира в няколко библейски текста, коментирани от Мари Ноел Табио. А именно, как всъщност разпознаваме божественото действие, когато то се случва? Дали е като, да кажем, гръм от ясно небе, нещо внезапно, парадоксално, което преобръща всичките ни очаквания, или е по-скоро като бавно изгряващо слънце, чиято светлина осмисляме постепенно, чрез ритуали, общност и традиция. Централният въпрос, който ще ни води, е точно този. Откровението внезапен пробив ли е или е процес, вграден в човешките структури? Аз съм убедена, че текстовете от избора на Давид до изцелението на слепородения ни тласкат към първото, че божественото е радикално, неочаквано и изисква от нас преди всичко готовност да бъдем изумени. Аз пък смятам, че така пропускаш другата половина от картината. Ще се опитам да покажа, че точно тези човешки структури, ритуала, общността, дори разумът не са пречка. Напротив, те са абсолютно незаменим инструмент, през който божественото действие става разбираемо и се предава нататък. Без тях то би останало просто един необясним миг. Разговор историята за избора на Давид. Ситуацията е класическа, нали? Пророкът Самуил трябва да помаже новия цар, пред него минават синовете на Йесей, и Самуил, Божият човек, вижда първородния Елиав, висок, внушителен, изглежда като цар. И какво му казва Бог? Не гледай на лицето му, нито на високия му ръст, защото човек гледа на лице, а Господ гледа на сърце. Това е, направо шамар за човешката логика. Всички критерии, които ние ценим, сила, статус, външен вид, са отхвърлени. И това не е изолиран случай, нали? Това е модел, който се повтаря постоянно. Бог сякаш умишлено избира аутсайдера Моисей, който, заеква, Йеремия, който е твърде млад, самия израелски народ, който е малък и незначителен. Сякаш божествената логика е напълно обърната спрямо нашата. Разбира се, че е обърната, в това няма спор. Но нека погледнем по-внимателно какво се случва след този вътрешен, невидим избор. Да, Бог гледа на сърце, но действието не остава скрито в сърцето на Давид. То се материализира. Самуил, който е представител на традицията и на пророчески авторитет, извършва един много конкретен, видим, публичен ритуал, помазва го с елей пред братята му. И текстът казва нещо ключово. Духът Господен слезе върху Давид от оня ден и после. Този ритуал не е просто формалност. Той свързва вътрешния избор с обществена мисия, дава му легитимност и сила. Така че да, изборът е парадоксален, но неговото осъществяване минава през установена религиозна практика. Божественото не се случва във вакуум. Но именно този ритуал е възможен, само защото Самуил първо е принуден да се откаже от собствените си убедености. Тук стигаме до ядрото на проблема, който виждам и в разказа за слепородния от Йоан. Коментарът на Табио говори много проницателно за опасността от убеденостите. Фарисеите са прекрасен пример за това. Те имат изградена система, традиция, закон. Те знаят какъв трябва да бъде месията, знаят какво е позволено в събота. Техните убеждения са толкова солидни, че се превръщат, всъщност не просто а се превръщат в стена, която ги прави слепи за чудото, което се случва пред очите им. Те не могат да видят, защото вече знаят всичко. Чакай, това е интересно. Значи според теб проблема на фарисеите е в самата традиция, в самите убеждения. Аз не мисля така. Проблемът им е в тяхната закостенялост, в тяхното, да кажем, замръзване. Те са превърнали живата традиция в мъртва идеология. Но виж контрапункта, самия слепец, той не е човек без убеждения. Напротив, той изгражда своите убеждения пред очите ни, стъпка по стъпка. Първоначално, когато го питат кой го излекувал, той казва просто – човекът на име Исус. После, подложен на разпит, той разсъждава логично и стига до извода. Ако той не беше от Бога, не можеше нищо да стори и го нарича пророк. Едва накрая, след като е изгонен и отново среща Исус, той стига до пълното изповедание. Вярвам, Господи.
Това не е отсъствие на убеждения, а динамичен процес на изграждане на вяра чрез опит, разум и диалог. Но неговата отправна точка е пълната липса на предварителни богословски конструкции. Той е свободен, защото няма какво да губи. Неговата логика е съвършенно проста и неопровержима. Едно зная, че бях сляп, а сега виждам. Тази емпирична истина разбива всички сложни теории на фарисеите. Именно тази липса на предварителни рамки му позволява да бъде отворен. И тук искам да въведа едно понятие от коментара, което ми се струва ключово. Използва се френската дума disponibility, която е трудна за превод. Не е просто наличност, а по-скоро една дълбока вътрешна готовност, отвореност да бъдеш изцяло на разположение на Бога, без да поставяш своите условия. Слепецът я притежава. Давид, най-малкия, забравен при овцете, също. Това е качеството, което Бог търси. Не знание, не статус, а тази празнота, която може да бъде запълнена. Добре, приемам концепцията за диспонибилите, тя е много силна. Но пак ще се върна към посланието до Ефесяни, което също е част от нашия анализ. Там преходът от тъмнина към светлина също ли е просто въпрос на такава индивидуална отвореност? Текстът казва друго. Апостол Павел се обръща към общност, към църква. И завършва с цитат, който, както посочва коментарът, най-вероятно е част от ранен кръщелен химн. «Стани ти, който спиш, и възкръсни от мъртвите, и ще те осветли Христос». Какво ни казва това? Че това преживяване на осветляване не е просто лично прозрение, а се случва в контекста на обществен ритуал, кръщението. Общността дава езика, ритуала и рамката, за да се осмисли тази промяна. Без този химн, без общността, преживяването би било просто усещане. Чрез ритуала то става споделена истина. Но това не омаловажава ли радикалността на самата промяна? Когато говорим за Господ гледа на сърце, аз разбирам това като тотално отхвърляне на всички външни, формални критерии, включително и тези на общността. Сърцето тук е символ именно на тази вътрешна същност, която е недостъпна за външна оценка. Никой освен Бог не е виждал цар в Давид. Всички останали, баща му, братята му, дори пророка са гледали на лице. И точно това е божествената перспектива. Тя пробива през всички социални и ритуални обвивки, за да стигне до същината. Не мисля, че вътрешната нагласа и външното действие са противопоставени. По-скоро едното е проява на другото. Нека пак се върнем към Ефесяни. Да бъдеш дете на светлината не е само вътрешно усещане. Текстът е пределно ясен. Какво означава това на практика? Плодът на светлината се състои във всяка доброта, правда и истина. Вътрешната промяна, ако е автентична, задължително трябва да се материализира във външно поведение, в етични действия. Ако някой каже, аз съм дете на светлината, но живота му е пълен с лъжа и несправедливост, думите му нямат стойност. Същото е с Давид. Да, Бог вижда сърцето му, но това не е края на историята, това е началото. Помазването с елей му дава духа, за да може той да действа като цар, да води битки, да управлява. Вътрешното състояние се нуждае от външен израз и външно овластяване, за да стане ефективно в света. Сърцето и ръцето са, неразривно свързани. Добре, но ако приемем, че вътрешното състояние се нуждае от външен израз, как тогава да си обясним моментите на внезапна, коренна промяна, за които говорят текстовете? Ти спомена примера с слепородения там, сякаш няма процес, а гръм от ясно небе. Физическото му изцеление е мигновенно. Коментарът към Ефесяни използва една много силна метафора за тази промяна, тази за присадката. Вярващият не е просто подобрена версия на старото си аз, той става нова фиданка, нещо качествено различно. Духът слиза върху Давид от ония ден и после, това е повратна точка, която променя всичко. Тези текстове наблягат на божествената намеса, която преобръща реалността в един миг, а не на бавна човешка еволюция. Физическото изцеление е мигновенно, да, но духовното проглеждане на този човек е всичко друго, но не и мигновенно. То е пътуване, което проследяваме през цялата глава на Евангелието. Както вече казахме, той започва от човекът Исус, минава през пророк и стига до Господи. Това е процес на озряване в вярата,
предизвикан от външни събития, сблъсъка с фарисеите, отхвърнането от синагогата. Дори Давид, той е помазан в един ден, но става цар на цял Израел години по-късно, след като е преследван от Саул, след като води гражданска война. Помазването е началото на един дълъг и мъчителен процес, а не неговият край. И самият коментар към Ефесяни, след като говори за това, че сме светлина в Господа, ни призовава постоянно да изпитваме, що е благоугодно на Бога. Това изпитване или разпознаване не е еднократен акт. Той изисква усилие, разсъждение, избор. Това е път, а не еднократен скок. И все пак, като обобщение, за мен основният патос на тези текстове остава предупреждението срещу затварянето на Бога в нашите системи. Те постоянно ни напомнят за парадоксалната, обърната логика на Божественото. Избира се слабото, за да се посрами силното, незнаещото, за да се обърка ученото. Може би най-голямата добродетел, към която сме призовани, не е да изграждаме съвършенни системи, а да култивираме онази вътрешна отвореност, онова диспонибилите, което ни позволява да бъдем изненадани, да бъдем като слепеца, който оставя на страна всичко, което е знаел или не е знаел, за да приеме просто и директно дар на светлината. Аз бих обобщил по малко по-различен начин. Съгласен съм, че Божието действие е суверено и често неочаквано. Но то не се случва в културен и духовен вакуум. То се осмисля и приема чрез каналите, които човечеството е изградило. Ритуали като помазването, общност като ранната църква с нейните кръщелни химни, традиция на вярата като тази, описана в Псалм 22, която се предава от поколение на поколение. Тези рамки не са непременно затвор. В най-добрия си вид те са като речно корито, което насочва и придава форма и смисъл на водата на божественото откровение. Разбира се, както показва примерът с фарисеите, всяко речно корито може да се задръсти и да се превърне в блато. Предизвикателството е да поддържаме тези рамки живи и гъвкави. Трябва да призная, че твоята гледна точка за процеса има своята сила. Макар изборът на Давид да е внезапен акт, който разбива човешките представи, утвърждаването му като цар наистина е дълъг и сложен исторически процес, който е неразривно свързан с историята на неговия народ. Едното не отменя другото. И аз от своя страна съм напълно съгласен, че и най-добрата традиция, и най-съвършеният ритуал могат да се превърнат в мъртъв идол, ако изгубят способността си да бъдат изненадвани и дори разтърсвани от Бога. В момента, в който решим, че сме разбрали всичко, вероятно сме спрели да разбираме каквото и да било. В крайна сметка, може би точно това напрежение между божествената инициатива и човешкия отговор, между внезапния пробив и дългия път е заложено в самите текстове. И разглеждането на тези различни перспективи ни помага да го видим по-ясно и да се замислим за собствения си път във вярата. А материалът, който коментирахме, със сигурност предлага още много теми за размисъл.